На 8 април в 2:10 часа във второ районно управление Стара Загора е получено съобщение, че две лица режат медния обков на покрива на чешма, намираща се в квартал Три Чучура. На място в момента на кражба е задържан 34-годишен мъж от града. При извършеният оглед е установено, че е извършена кражба на 5 квадратни метра медна ламарина за обков. От проверените бързи оперативно-издирвателни мероприятия е установени други извършител на престъплението – 24-годишен мъж от Стара Загора. Образовано е досъдебно производство за извършено престъпление по член 195 от Наказателния кодекс. Лицата са задържани първоначално за срок до 24 часа. С постановление на прокуратурата е наложена мярка за неотклонение задържане под стража за срок до 72 часа.